ни залегна. Е реално удобен бе, Део. Део, как ми се схвана кръг. Някакъв ми облепил мотора с стикери. Иван. Иван. Днеска без коментари! Имаше бе, кефи бе, ме коли малче. Чакай, виж! Чакай, ми е скорда. Това не е добре. Беше да кажете, господине. Направи задръстване между другото. Това не е хубаво. Чакат бе, си приберат колата в гаража и тогава ще минават. Думам, Михаил, има ли магазин? Ти нямам ти кара. Има да, ама... Аз чува дали не хапна нещо от нас. Какво да? Да ядеш? Хапна нещо, братле. Някакви филийки вас. Маля, ти си ненормалник. Бързаме такова. Не спах заради тебе. Не млъкна цяла вечер. Събител, се чувствам. С Буган сме спали 2 часа или 3 с нощи. И печагата много обича да закъсняваме. В момента го чакам още. И трябва да кажам, че би трябвало да се чувства. Ако става много говоря. Трябва да се чувам по-добре в момента. Микрофона ми е пред устата. И то пич, ако не излезе до 5 секунди, мога и да поводея. Да. Да. Да? Не бе, нямаш. Какво черно? Черно по лицето имаме. Не. Защото аз пуха ме такова и хвърля черно по лицето. Се свързваме ли? Се свързваме ли? Има ли коли? Не ми се гледа наляво. Трябва да съм ентусиаст. Това става! Днеска е откриването! Това днеска е мото откриването, аз си Богдан. Ето с Богдан отива само вземем жената. Отиваме към Ним. Чакай, не сме ли надясно? Ма тия ба... Отиваме към Модел, след това отиваме към Ним. Колко ще стигам, как стигам, ще видим, да стане готин влог за откриването на мотосезон 2025. Безаварийно. И така. Днеска без задни гуми. Да. Нормално. И ние тепърва не отиваме. Идвам.
получих микрофона, те какво ще глупости говориш. Богдан каза, че като му е мръзнало само с колата и се качил на мотора, е направил все едно настроението му се повдигнало като патката. Всяка сутрин. Нещо като по докторски казано ерекция. Сутрешно дърво. Давайте, младост. Рем. Ветрове. О, това е най-експресното слизане на света. Да. Ти да не си чакала в хода, бе. Ветрове. Дами и господа, може би е възможно да ви бутне бус, но не съм сигурен. Не каза, че си по-як, не съм. Той по принцип изглежда по-тъп. Айде пак. Пар. Ай. Има ли кола, че не ми се гледа? Не го щипа. Днеска без кантари! Разбрах, да. Тук кои са джентълмен България? Палачинки са тука. О, аз си взех монстърче. Май Иван са във фантастикото. Да. Го това бе, го за кантарите това. Тук за тебе вляво. Лявай, да. Моя грозен отпред. No camera, no deportation. Снимаш и бе, кефи бе, ми коли малче. Ти си луд, бе. Чакай, снимай бе. Кое бе? Чакай, снимай ескорда. Това не е добре. Добро появяване. Его Индиан. Много е хубав. Може. Него, бат, гледай. Ами айде надолу. Етия, това трябва да е F2 като моето. Не, това е бата, гледай. Баси майката. Къде дойде, бе? Вало и другите. И другото. Значи Владо беше спрял да... О, какво става сте? Гледай колко е тъп Владо! Владо е спрял на паркинга на Фантастико. Викам, и то чуваме как има час и половина безплатен паркинг. Нали, тръгваме
И то чуваме как е само час и половина, но за клиент и той вика, ма то за служители е безплатен. Вика, брат, ти не си служител, бе! Дева, как ми се свана кръг. Има аварийки. Е реално удобен, бе, Дева. О, чай! Знаеш как ме боляха краката? Право... Знам я тази болка, при малко изпитах я. Не, просто като се префръх и ми крампира левия, сега ми крампира така десен. Мерално е добре. Не, щипна го. Богдане, питате! Как си днеска? София Райдърс репрезент. Нещо да кажете за днешното събитие? Аз съм репортер. Много е добро събитието, кеф ми е, има яко мотори и са много бързи всичките. Браво! Здравейте! Чакам да отворят сезона за тировете! Тировете! Искаме скания! Дай газ на Веспата. Кой ли? Как имам стикер на гумата? Не, ма... Дали твой? Абе! Някакъв ми облепил мотора с стикери. Да, Иван! Иван! What the fuck? Иван, откъде ги има тия работи? Иван беше. Крампа! Крампа, вика. Как бе? Крампа фана, вика. Трампа? Да. Трябва да разтъпчеш. Каквото съм снимал. Сега си тръгваме. В момента говоря с Васко. Ще ако и ти да се чуваш, ама не се чуваш. Не залегна. Как се схващам днеска, бе? Как се схванах? Майка ти стара. Мама ти дела. Леле, тъпия кръг. Да, бе. Той от твоя мотор дойде. Отивахме в Манус да хапнеме. Богдан сега се прибира, Васка се прибира и следователно аз се прибирам. Откриването беше хубаво, яко, готини стъндове работи. Как ми се обръща гледалата. Малко ни умряха краката да седиме и да гледаме, ама то всяка година е така че не е нещо ново. Пауърбенка на Богдан остана в мен. Дано да не му трябва. В принцип говоря много. Съм говорил на клипове, които едва ли ще видите, защото тогава не бях с микрофон и не съм се чувал добре. Как ми влиза мамата. Нямам за първи път. Майката. В принцип ще разказвам някакви тъпоти и смешки. Работи. Но днеска не от тия дни. Ако качвам тия влогове, се надявам да ги качвам
Не знам да се популяризират ли, аз не знам. Не съм някакъв в момента да правим тук задни гуми, уилита, работи. Поне за сега не. Според мен това ми е идеята за влогването и за абсолютно всичко, защото с пистовите мотори съм начинаеш в момента. Сигурно това ми е втори сезон с пистов мотор. И по принцип ще е яко да записвам и да качвам влогове, защото рано се види някакво развитие, което малко или много може да помогне на някой от вас. Неща, примерно, които аз ще зачуда, примерно трябва да правя това по мотора или онова по мотора. Следователно, докато аз се уча и ако правя клипове и правя както трябва, и вие се учите. Особено по начинаещите. Не всеки ден, не всеки влог, не всеки път, който аз снимам, ще има нещо, което нали иначе е тъпо, ама ще постараем да ги правя забавни. Примерно, ако ми се занимава и след работа да обработвам и така нататък, ще намери време. Може и да направя така. Това беше от днеска, от влога. Приятна вечер, приятна сутрин, който го гледа, ако го гледа. Пак казвам, безаварийно този сезон на всички и до нови срещи.